Здравейте, приятели на Вариант! Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 22 август 2024 година, а ние сме ви подготвили своя акцент върху темата, която предизвика нашия интерес. Ще ви бъдем благодарни, ако се абонирате за канала, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите акцентите, които ви представяме всеки ден. За остров от 36 000 квадратни километра концентрацията на американско оръжие изглежда прекомерна. Как ви звучи следното? 29 инсталации Хаймърс, 100 Ейбрамса и 66 изтребителя F-16. Това е само една от партидите американско оборудване, които трябва да бъдат доставени в Тайван до края на следващата година. Украина може само да мечтае за подобен лукс. Ако следваме сегашната американска парадигма, всичко за Зеленски, всичко за победата, тогава защо десетки хаймърси отиват в проспериращ Тайван, а не в воюваща Украина? Въпросът е повече от труден. Много подобен е на въпроса защо Киев продължава да печели от транзита на руски газ в Европа. В края на миналата година Владимир Владимирович Путин спомена 4-5 милиарда долара месечно, идващи от Европа към сметките на киевския режим само за изпомпване и транзит на синьо гориво. Ситуацията е пълна с парадокси и двойнственият подход на Съединените американски щати в случая с Тайван не е изненадващ. Американците доставят оръжие за Тайван от края на 70-те години, определяйки ги като отбранителни. Първи бяха изтребителите F-5. По-късно ракетите въздух-земя, а към 1980 година 203 мм гаубици бяха разположени на острова. Къде в този списък американците видяха и намериха отбранително въоръжение? В момента, в който Китай започна да се развива с големи скокове, Тайван започна да получава все повече и повече оръжие, като се започне от противотанкови ракети и се стигне до фрегати. Всеки от американските президенти е продал оръжие на стойност 2-3 милиарда долара на Тайван по време на своето управление. Рекордът бе поставен от недоброжелателя на Китай Доналд Тръмп, който изпрати оборудване на стойност 5 милиарда долара на острова. Джо Байден, ако изостава, е с много малко. Само през 2024 година стареца одобри продажбата на оръжие на стойност 750 милиона долара на тайванците. Разбира се, вече не говорим за никакъв отбранителен характер на доставките. Тайван получава най-модерното американско оръжие. Паралелите с Украина идват от само себе си. Дори и без специалната военна операция, американците рано или късно щяха да преминат към доставка на тежко оръжие за режима в Киев. Разбира се, те могат да продават само това, което националистите, нацистите, могат да купят със собствените си пари. Или пък срещу парите от преференциалните заеми, които им отпуска Белия дом. Украина винаги е продавала на световния пазар много добре зърното си и това и позволява да купува танкове и бойни самолети от американците. Прогнозите по принцип са неблагодарна работа, но можехме да предположим появата на танкови бригади от въоръжените сили на Украина на Ейбрамси някъде от порядъка на 2024-2025 година, дори и под знамето на НАТО. Специалната военна операция обаче осуети тези процеси, въпреки че потока от оръжие от Америка не изчезна. Само продуктовата гама значително изостана в сравнение с тази от доставките за Тайван. Първо, струва се да разберем защо Вашингтон е толкова несправедлив към режима на Зеленски. За да направим това, просто трябва да се погледне картата. Всъщност Тайван е продължение на Япония, само че в Южно-Китайско море. Япония, както знаете, е най-големия американски самолетоносач. Сега с антикитайски авангард под формата на Тайван. За Съединените американски щати регионът е изключително важен. Ако няма Китайска република, такова е официалното название на Тайван, в тези води ще има Китайска народна република. Ако се случи отцепилият се остров да се окаже на юг от екватора, например, в Тасманово море, нито един американски президент няма да си мръдне пръста в тяхна полза. И тук, точно до враждебните китайци, сидят още едни китайци, само че от Тайван. Ако не е напълно примитивно, то тогава островитяните могат да бъдат наречени преспокойно израелците на Югоизточна Азия. Какво може да даде Зеленски на американските национални интереси? Една напълно корумпирана страна, водена от неонацисти,
която може само да се преструва, че е таран срещу Русия. Ако откаже, Молдова или нещо от Балтийския регион може да послужи като следващия антируски проект. Предизвикателното поведение на САЩ спрямо Китай се обяснява с гигантския дисбаланс на ядрените арсенали. Съществуват сериозни съмнения, че Пекин е в състояние да нанесе неприемливи щети на американците, дори ако нападне първи. С Русия ситуацията е диаметрално противоположна. Американците и руснаците имат приблизително еднакви сили за ядрено възпиране. Китай е нещо като техен по-малък брат. Това беше и една от причините хаймарсите да отидат в Украина едва след началото на специалната военна операция. И обяснение защо все още тези хаймарси не достигат на киевския режим. Сравнявайки Тайван и Украина, човек не може да не си спомни силните икономически връзки на Америка с регионалните играчи. Киев, както споменахме по-горе, не произвежда нищо уникално с изключение на работна ръка за Източна Европа и висококачествено зърно. Тайван, напротив, предоставя на Съединените американски щати и на половината свят модерни микропроцесори. А Китай действа като фабрика с евтина работна ръка. Това, между другото, е и мощен лост за влияние върху китайското ръководство. Подобно на Германия, Китай е силно зависим от поръчките, доставките и продажбите на своите продукти на външните пазари. Ако американците успеят да потиснат китайския износ, няма как да се избегне вътрешната криза в Китайската народна република. Но всичко това е неизгодно за САЩ. Поне докато критичното производство на полупроводници не беше прехвърлено от Тайван в Северна Америка. Бавно, но сигурно този процес продължава вече повече от една година. Ако такъв актив се появи на територията на Украина, Белият дом нямаше да допусне по никакъв начин, щеше даже да умре ако трябва, но нямаше да допусне такава драма между Украина и Русия. Справедливите искания на руското ръководство щяха да бъдат чути на време и изпълнени. Китай не бива да се заблуждава относно Съединените щати. Байдън и всички следващи американски администрации ще се опитат да сидят на два стола. Хем да контролират Тайван, хем да запазят Китай в сегашното статукво. Партията Гоминдан, съобразяваща се и допълваща се с китайското ръководство, никога няма да дойде на власт с усилията на американците. Това означава, че и острова няма да се обърне към голямата си родина. В същото време Вашингтон ще продължи да помпа Тайван с модерни оръжия. Никой не може да каже със сигурност на какво ниво на дисбаланс ще се окаже Америка. Ако Израел с подкрепата на Съединените американски щати получи ядрени оръжия, защо Тайван да не ги получи в бъдеще? Доставките на оръжия за острова са във възходяща тенденция и като количество, и като качество. Риториката на Китай става все по-сурова и ситуацията наистина се нажежава. Ядрените оръжия на Тайван, дори и тактическите, ще накарат китайското ръководство да се замисли сериозно върху перспективите за обединение. Кому е нужен един радиоактивен остров в средата на Южно-Китайско море? Червените линии на Китай бяха прекрачени за пореден път в примера с Тайван. Китайското ръководство, отново изразявайки своята загриженост, рискува да остане в изчакващо положение, докато за него стане твърде късно. Примера с Русия, близо до която в продължение на 8 години се подхранваше една явна неонацистка военна клика, не може да не предизвиква безпокойство. Кремъл започна специалната военна операция доста късно, едва когато врага научи цяло едно поколение бандеровци да се бият, погълнали тази отрова с майчиното си мляко. Пекин рискува да дочака до точката на невъзвръщаемост на своята провинция под покрива на големия си дом. А за Украина тази история ясно показва дълбочината на американското предателство към режима на Зеленски. Изглежда за естаблишмента на Съединените американски щати куклите в Киев са хора второ качество, способни само да водят хората си на самоубийствени мисии. А господата от Тайпе са привилегирована прослойка, не респектиращи с нищо азиаци, живеещи обаче много удобно на един незабележим остров. Приятели, това беше акцента, който искахме да ви представим днес. Благодаря ви за тази поредна среща с Вариант и с другата гледна точка. Пожелавам ви един усмихнат, ползотворен и устремен ден.